Здравей! Здравейте! Това е четвъртия епизод на Майнкрафт оцеляване. Преди малко нещо спря изведнъж клипа. И забравих да гледам колко време е останало и така. Добре, ето ни тук, където смотания крипър ни гръмна къщата. И ме дразни нещо. Ох. Да. Не е толкова зле, възстановя се. Аз отивам да намеря вълна да направим пак легла. Аз имам две. Окей. Аз съм гладен, така че трябва да... Да, и аз съм така. Аре, овце, къде сте? Аре, давай да правим градинка. Аз имам 5 семена. Да. Една направи, няма смисъл от повече. Още и с моята... там няма ли крафтинг тейбъл? О, намерих овце, чудесно. Идвай, мри. И ти мри. Килнах е. То смотан крипър ще ме гръбне за малко. Аз идвам бързо в къщата, защото нямам ядене. А суровото пиле яде ли се? Суровото. Мен нищо не ми стана сега. Изядох едно да ми дойде живот малко. Я намерих тикви. Намерих тикви. И то доста тикви, само ти кажа. Мри бе, мри. А тия тикви за нещо служат ли? Мисля, че бяха за храна. Да, това го знам. Чудесно. Айде, аз идвам в къщата. И я намерих още една мина. Бягам, ще ме убият. Бягам от зомбита в момента. Избягах. Мисията успешна. Май колко малко живот има. Аз се загубих. Ще телепортна, защото направо вече ми омръзна. Ти вълна за да направиш легла. Да опеча две пилета. Я имаме желязо. Имаме 5 тиква. Добре, значи къде беше това? Окей. Сега да направя ли кирка? Не, една така от желязо. Не, да, за диамантите, защото няма да може да стане. Една кирка да направя. Ти на тебе една кирка такава. Ти едното пиле на тебе. Да хапна нещо. Аз отивам да направя фермата.
Само да направим помещението. Сега къде си мината или правиш така? Отзад за това правя. Правя това как беше името, фермата. А сега ще отида да изкопая даймондите. Не, много малко настана. Да, прав, няма да си спомням колко малко е. Я ще е добре. Штрак. Тук една врата, две ще ни трябват. Още ли добре? Това така ще го сложа сега за сега да... Така, заиграхте. Ела горе отзад съм. Ето че няма да Паш ли? Да. Сега ни трябват семена. Не, имаме ли някъде бон или нямаме? Какво? Имаме ли бон? Какво е това? Копъл. Не. Тук можех ли да направим малко такова? Малко бон мил и така. Опа. Ах. Така ще направя сега малко честове. Аз имам един чест в мене. Значи само един ще направя. Моля ми донесеш вода. И ми няма ни кофа. Ами, добре. Еми, направи, ти знаеш как се прави. Да. Еми, тогава направи. Добре, ама това. Ни колко айран трябва да имаме? Какво? В тебе ли е айрана? Да, имам две. Ни стига едно. За? Кофа. Е, ти каква кофа искаш да направиш? Железна? Да. Е, то няма смисъл. Направи някаква да може да донесеш вода само. То мисля, че само желязно може да се направи. Е, пробвай с дърво или. Добре. Още малко ни остана до края на този епизод. Мали колко съм просто забравих да... Намерих купички. Направи. Да. Тук с тако искам да бъде отгоре. Не знам да. Батли смотаните хора не разбраха ли, че имам работа за еца, не мога. Не бе, какво стана бе? Взема нещо тук да мога да се кача да... Еми още една минута остава. Аре, тук това ще го довърши и да свършваме епизода. Аз сега поне съм на малко хилт, оставам си нещата в честа и ще можем да търсим сам да направим стъкла. Окей. Добре, сега да донеса. Я расте бе това бе. Еми добре, айде да приключваме този клип. И така. Добре, довиждане. Ще се видим отново в следващите. Да. И така, добре, довиждане.